Аукуба жапоника, известна още като японска аукуба, е популярно декоративно растение, което се отличава със своята здравина и атрактивен външен вид. Растението е вечно зелено, което го прави отличен избор за целогодишно озеленяване на градината. Листата му са гъсти, дебели и кожести, с наситено зелен цвят, с жълти или светло-зелени петна или пръски, което му придава изключително декоративен вид. Растението е двудомно, което означава, че има отделни мъжки и женски растения. Цветовете са малки, зеленикаво-жълти, появяващи се през ранна пролет. Женските растения произвеждат ярко-червени плодове, ако в близост има мъжко растение за опрашване. Трябва да се внимава, защото плодовете са атрактивни, но токсични при поглъщане. Японската аукуба расте бавно, като може да достигне височина от 1 до 3 метра, в зависимост от условията на отглеждане и поддръжка. Предпочита полусенчести до сенчести места и влажна, добре дренирана почва. Растението е много устойчиво на замръзване и жеги и може успешно да се отглежда в климатичните условия за България. Изисква минимална поддръжка, което я прави идеален избор за градинари с ограничено време. Редовното поливане и подхранване са достатъчни за поддържане на здравословния и атрактивен вид на растението. Отличен избор за създаване на зелени живи огради, за градински акценти в дворове или като част от големи градински композиции.